това видео ще се качим на машина на времето и ще се отправим към 4-6 век, разхождайки се по улиците на древна Сердика. Ще надникнем домовете на нейните обитатели, за да се потопим в кипежа на живота в древния римски град. Нека тръгнем по една от улиците на града и вървейки да си представим градския шум, подвикванията на търговците, смеха и разговорите на минувачи, проскърцването на дървените каруци, теглени от волове. Тук по тези улици се е движил император Константин, който изрича фразата «Сердикът е моят Рим». Градът бележи разцвет по време на неговото управление. В началото на IV век император Константин обявява града за своя временна столица. Римският историк Амиан Марцелин през 357 година нарича Сердика обширен и благороден и голям прочут град. Намираме се на територията на археологическа експозиция Антична Сердика. При археологическите проучвания на тази част следите от строителна техника и откритите керамика, стъклени съдове и въоръжения дават основание на археолозите да датират възникването на Сердика около средата на I век след Христа. Като военен пост и пътна станция по главния военен път от Сингидунум, днешния Белград, към Византиум, днешният Истанбул. Продължаваме напред и се спираме пред апсидата на раннохристиянска базилика. Сградата е била с диаметър 10 метра. Това е най-ранният и най-голям християнски храм в антична Сердика. Учените смятат, че това са останките на епископската базилика, в която вероятно се е провел Сердикийският църковен събор през 343 година. Сердикийският събор през 343 година събира в Сердика епископи от цялата Римска империя, за да обсъдят догматични религиозни въпроси. Епископите не постигат съгласие и се разделят на две групи. Източните епископи се отделят да заседават в императорската резиденция, а западните се събират в базиликата на сердикийския епископ Протоген. Сердикийският събор поставя началото на разделението в християнската църква. В експозицията са представени 5 жилищни сгради, сред които се откроява жилището на магистрата. Той е заемало площ от 900 квадратни метра. Богатите домове са имали свои собствени бани, които са снабдени с подово отопление. Банският тракт, представен в експозицията, заема северозападната част в жилището на магистрата. Могат да се видят останките от хипокалсната отоплителна система. Тя представлява тухлени колонки и глинени тръби, между които преминава топъл въздух. Тръбите и колонките поддържали пода на помещението. В едно от помещенията е изградена вана, чието стени са обмазани с водоустойчив хоросан.
Вътрешният двор в жилището на архиепископ Леонтий е послан с големи правоъгълни каменни плочи, а в северозападният край е изграден кладенец. През 70-те години на 6 век архиепископ Леонтий е начело на Сердикийската църква. В сградата са открити 2 малки оловни пластики с надпис на Леонтий, които дават основание сградата да се идентифицира като жилището на Леонтий. Изключително интересни сведения за дейността на архиепископ Леонтий дава надпис на колона от 580 година за възстановяването на водопровода на Сердика. Надписът гласи: Император Тиберий Константин Август между останалите постройки на Сердика възстанови и този водопровод, като парите бяха дадени чрез великолепния мъж кандидата Юлиан с настояване от архиепископ Леонтий, господин и най-блажен мъж, през месец юли на 14 Индиктион. Северно от Декуманус Максимус, една от двете главни улици на антична Сердика, се намира сградата Феликс, получила името си от почти изцяло съхранената подова мозайка в нея. Подовата мозаична украса е сред белезите на богатите римски домове. Разположена е в представителната зала на сградата. Мозайката е с размери 6 метра и 90 см на 7 метра и 60 см. Датировката е 80-те години на 4 век. Мозайката е почти изцяло с геометрична украса. Централно място в нея заема псевдоемблема, която е най-важният в смислово отношение елемент. В центъра е изображението на въртящо се колело, което символизира съдбата. Около него е разположен стилизиран венец от листа, върху които е изписана думата Феликс – щастлив. Декуманус Максимус – главната улица на Сердика. Декуманус в римското градоустройство е път с ориентация изток-запад. Декуманус Максимус отвежда към главната порта. Това е най-важната пътна артерия на големия прочут античен град. Тя е свързвала източната с западната порта. От тук са преминавали стоки и търговци от цялата империя.